Събрали сме се днес тук в един свещен съюз. Много ми е драго. Днеска е втория ден от нашия събор. И предлагам просто да се запознаем едни с други по един обикновен начин, ако има и по друг, и трети. Просто всеки да си каже кой е и за какво се бори в този живот. Предполагам, всички сме единомишленици и се борим за световния мир. Аз се боря за Да закрием тогава. Първа точка приключихме вече. Ние повечето се познаваме, нали, се знаем от разни неща, обаче какво повече, аз не познавам и 50% от хората, които са тук, т.е. половината. Така че по-малкото се познаваме, да. Трябва да започнеш ти да се представя. Ами аз се казвам Филип и живея в село Жален от 7 години и се въртиме тук с приятели това сдружение Тринога, което се занимава с създаването на средата. Тринога! Имаме и публика, както виждате, ентусиазирана така, фенове. Тринога! Ето ни тук за 6-та поредна година с компанията на доктор Пашкулев да приветстваме нашите участници. Това, с което занимава нашето сдружение, е създаване на среда, т.е. обитаване на среда и обмен между средата, между човека и между все повече хора, т.е. обществото. В случая се радвам на такова скромно общество, в смисъл не много хора, защото считам, че това е един хубав обмен може да стане и с едно такова число от 20 на 30, 50 човека можем да направим така, че всеки със всеки да се види, всеки със всеки да си каже по нещо, да си поговорят и да се срещнат, като това е среща на хора с, както казва той, с сходни идеи. И част от нас имат проекти, имат какво да споделят с другите и предлагам да го направим. Така, Борислав, стоял се казвам. Не бях много добър ученик. Не е възможно, не вярвам. Нека да сме толерантни един към друг и да даваме достатъчно време, за да може всички хора да се... Добре, и живота протече. Много интересно ми протече живота. Дайте на други. Не, добър. Той си каза името сега. Разбрахме, че за едно име ще имаме време. Това да ви кажа. Опа, какво? Важното е какво ще се случи. Важното е какво ще се направи. Важното е кой с какви усещания ще си тръгне от това място и тези дни, които ще прекараме тук това време заедно. Аз дойдох да посвиря, дойдох да съм насладя на почивка някаква, защото в София ми идва повече, както на повечето от вас. И много се радвам да споделям себе си с всички вас. Аз не разбрах как се казваш. Антон. Аз съм Миро. Веднага философството е хора. Това е. Ето това е философия по-малко. По-малко. Миро, браво Миро! Браво Миро! Миро съществува! Браво! Това е много хубаво. И аз съществувам и всеки съществува. Трябва да си правим браво на това, че сме живи. Аз съм Пламен, от София съм, студент, много неща се занимавам по-странични, социални дейности, йога, вода, младежки курсове в училищата, детство без агресия. С неправителствени организации се занимавам, организираме разни срещи на различни интересни теми и също с едни хора вече работиме по това да живеем малко по-хармонично, хармония с природата, на някакво такова хубаво място, както това тук, с хубави хора и надявам се тук да черпа опит, малко да се запозна с хубави хора и да се забавлявам сега. Браво, много добре. Името ми е в Фейсбук е в Калин Грин Tea.
И вчера бях тръгнал за Гърция, щях да ходя на остров, на Олимп, щях да изкачвам. Обаче в последния момент се провалиха нещата и се радвам, че съм тук. Значи не са здраво, Милия са се прави. Да. За вчера поне изглеждаха провалени. Така че се радвам, че съм тук и съм с вас. И дано нещо осмислено, освен че ще се починим, направим заедно. И ще штракнеш някой друг портрет. Кажи за Гринт има някакво думо. Това е което? Излече му ковертата, какво да прави? Аз съм Ирина, тук съм с приятели, харесва ми да идвам тук, идвам за втори, за трети път. Винаги има нещо интересно, което научавам тук и се надявам да изкараме приятно и този път. Всеки. По-натам? Аз се казвам Иван, от Перник съм. За първ път съм тук. За първи път за тренога гледах по телевизията. Оттам на познати разправях и те ми по интернет ми пратиха за днешния ден за събора информация. Надявам се да науча нещо повече, нали, от това, което съм гледал по телевизията за тренога, за земеделие, за екосистеми. Така. Браво! Аз съм Димитър. Вече аз не знам с какво се занимавам. Освен да се карам с хората, се занимавам да се забавлявам. С музика се занимавам. С каротерапия. И миналата година бях на Тринозия и тази година идвам без някакви очаквания. Замяна той пък обикновено имам големи преживявания. Нещо повече, това е достатъчно. Явно сме съмишленици, аз съм Блага и да нищо не се Ти си блага. как си? Блага. Блага. Аз съм Кирил. Да не си мъжа на Блага само. Не съм. Аз съм Кирил. Смисъл? Тук съм. Тук е мъже, не се притесняй. Добре. Много се притесням да не. Тук съм, защото харесвам природата и не обичам така цивилизация, асфалт, балатум и такива неща. Занимавам се с йога и хипноза и предполагам, че тук ще ми бъде интересно след природата и след хората. И аз съм Кирил. Ще не различавате. Моето фейсбук име е Бурда Хронотрон. Бурда името, с което се подписвам от 2000-та година насам, и Хронотрон името на бившата ми фирма. В момента върви като творческа лаборатория Хронотрон и се локира на 250 метра в тази посока. Като място, другото ми е в София, но общо взето крака ми, който е стъпил в София, вече така се е дигнал и съм стъпил тук по-здраво. Трансформирам целия си живот, професия, знание и така нататък в някаква по-приложена насока за село. С какво? Какви са ми професиите, така и областите, в които знам. И нещо правя, психология, евристика, психотренировка, ботаника, екология. Занимавам се с еволюция на системите от 11 годишен, където там може би е най-големия ми напредък. И тук се опитвам да живея с природата и с хората в тази общност. Така, в мир с природата и в мир с хората, най-кратко. Другото по-нататък. Аз се казвам Пламен и какво ви кажа, наскоро се върнах в България и бил съм тук преди 2-3 години наблизо при Дани и чух за триногите и видях събитието в Фейсбук и реших да дойда, никога не съм бил тук. И се надявам, т.е. се старая да не си формирам никакви очаквания и да си скарам добре и да научим нещо повече. Hi, my name is Teresa. I'm from Czech Republic. Здравейте, Тереза от Чехия. So
I don't know what to say. I don't like a long speech about myself. I like that the people get to me like from how I behave and how I am. So that's it. I got to know about this happening from my boyfriend. He's from Bulgaria and... И тук с моят приятел, който е българин и това е. Аз съм Меро, много съм чувала за това място. Ти жена ли си? Приятелю! Айде да слушаме какво кажат хората, не само теб да слушаме. Искаш? Добре, искам. Така. А и мене с превода ми е трудно, като има много гласове. В смисъл, ти ме стегаш се. Не, разпускам те. Много ти разпускаш. Добре, стегаш. Чувала съм много за това място, гледала съм, чела съм, говорила съм си с приятели. Исках сама да дойда и да усетя за какво става въпрос и другото нещо, което исках да споделя с всички вас е за съществуването на едно ново училище и мислех, че ще намеря тук много съмишленици, с които ще може да беседваме на тази тема. Браво! Това е много конструктивно. Къде се намира? То се намира в София от тази година. Адреса му е Лозенец, Горски пътник 44. Да, и ще има първи клас, има втори и трети, има вече обучени учители. Казвам се Виктор. Здравей, Викторе. Идвам тук за трети или четвърти път. Моля ти се, Боби, умолявам те. Гърлото ти е отворено. Дошъл съм тук да помогна с нещо, да науча нещо и да се видя с хубави хора. Благодаря. В момента аз се занимавам с нещо подобно като Филип. Опитвам се заедно с група приятели да развиваме едно място, което е близо до Ихтиман, на 30-40 км от Ихтиман. Ако има някой желание да помогне, имаме нужда от доброволци и там. Дай визитна картичка с визитна картичка нямам. Сега през август ще строиме една къща от слама и глина, който иска да заповяда да помага. Да? Искам. Намаляваш. Това е, благодаря ви за вниманието. Браво. Дай на Стефан. Боби, брат, моля ти се, не дойде такова състояние, защото не успяваме просто да си... Не знам. Добре, аз съм Стефан. За първи път съм тук. Случайно попаднах. За момента много ми харесва. Обичам много природата, много се занимавам с приложение към природата. Специално любовта ми е ботаника. Работех даже в ботаническата градина 4-5 години. Отделно като волнонаемен градинар и така нататък. По принцип съм фармацевт. Нещо съвсем различно. Но имам си градинка, живея си природосъобразно и ще ми е интересно да съм тук и да се запозная с хората. Аз съм Милена. Харесва ми да съм тук и някъде, където извън София, извън градовете. Харесва ми да ходя в планината най-вече, пък и защо не на морето. Но хубавото е, че съм тук с приятели и че усещам тук всички хора положително настроени, ми действат много добре и освен хубавата природа, наблягам най-вече на това, че хората са хубави и ми дават, освен познание, такива ни емоции, които другаде рядко мога да намеря.